Добро утро! Вече сме в Исла Мухерес, което е точно срещу Канкун. Ето там някъде в далечината се вижда Канкун. Може би не се вижда на камерата. Дойдохме тук вчера сутринта. Обикаляхме малко плажчета, закусихме, хапнахме много вкусни неща. И днеска имаме един цял свободен ден на острова, който от единия до другия край е 7 км, така че за целта ще си наемем колелета под наем за един ден, които са, мисля, че около 600 песос ни казаха, демек към 55 лева за двама, за 24 часа, което не ми стори малко скъпо, ама какво да правим тук, за кеф сме дошли. И сега сме ние от към по-северния край на острова, ще слезем до най-южната точка, която като гледах в мапса се оказва, че е най-източната точка на Мексико. Така че ще си направим един много хубав ден, цял ден ще обикаляме по острова, по разни плажчета. Не съм сигурен точно какво има по пътя, но целта ни е да намерим готини плажчета, малко да пусна дрона и първо ще отидем да закусим, защото сме много гладни. Снощи се събудихме в 4 сутринта, защото изключихме климатика и аз като се събудих бях целия вир вода и го пуснах веднага на макс. Закуската ни е тук. Ей ги зверовете, ръждясалите зверове. Правихме си кратка спирка да се намажем, защото е доста горещо, пък духа вятър и изобщо неусетно ще изгорим като кучета. И малко и да се полюбуваме на хубавата гледка. Ето е хубавата гледка. Шегувам се, разбира се, за тук става въпрос. Решихме да си починем малко от карането. Си намерихме тук една църква, където е за почивка. Ето тук има едно гущерче. Не знам дали се вижда, не искам и да го доближавам, да не избяга, да не му преча. Сладурче. Е тук по пътя на велоалеята. Между другото тук има велоалеи, да. И видяхме игуани, които ни блокираха пътя и тук госпожата си изкара къла. А те са примерно... Айде не, всъщност може би са... Бая голи... Ей такива бяха, ей такива. Да. Или... Абе към... Да знам, 15 см някъде или както му казват мъжете 25 см. Тук си намерихме много готино местенце с гледка и е доста опасно, няма прегради, няма нищо, но е много красиво. За съжаление не мога да пусна още дрона, защото е доста ветровито, но по някое време ще се опитам, надявам се да успея да включа и разни кадри, защото е много красиво. Забранено пипането на игуаните. Пише, че са ендемичен вид и са застрашени, но представят най-добре региона и живеят до 15 години тези сладурчета.
Една игуанка се опитва да ни открадне колелото. Дойдохме на най-източната точка на Мексико, намираща се на Пунта Сур или южната точка на Исла Мухерес, острова на жените, където е пълно с игуани. И разбира се, кактусчета. Входът за парка е 100 песос или около 9 лева на човек за туристи. За тези, които са от региона Кинтана Ру, което е тук в източно Мексико, е 50 песос или 5 лева, а за местните от самия остров е безплатно. Има резон в това, що пък не. Извинете, къде е пътя за Петърч? И дойдохме на най-източната точка на Мексико, Пунта Сур, което също значи южната точка, но както и да е. Хайде, господине. А така. С госпожата се изморихме, решихме да седнем на един бич бар. Малко да пинем. Една биричка, едно коктейлче, да си отпочинем, така да си отдъхнем. Чрез това колело, на това слънце, направо щяхме да умрем. Сега ни е много приятно. Оля, Кока-Кола. Така, поплажувахме си, полежахме си, отпочинахме си, за разлика от някои други. И викайки, крещейки, карайки колело, успяхме да си намерим едно много яко място да гледаме залезчето, понеже отсядахме от източната страна на острова, ни трябваше да намерим място в западната страна, за да гледаме залеза. И вижте само какво място намерихме. Плажът се казва Плая Тибурон или плажът на акулите. Тук акули няма, но все пак може би е добре да се внимава, никога не знаеш. Но е много красиво, няма никакви туристи, само местни. Беше ни препоръчан от девойката, от която си взехме колелетата под наем. Мястото е много голямо, може да се яде риба и да се пие нещо. Само местни има, много големи дълги маси, но ние решихме просто да слезем додолу да гледаме ето този прекрасен залез. Прибрахме се току-що. Не съм снимал на връщане, защото беше тъмно. Между другото влязохме и климатика бяхме го оставили на включено и тук в момента е рай, защото аз току-що трябваше да мъкна 2 колелета нагоре по стълбите и направо ми се разказа играта, ама така сме си го избрали. И по пътя нахапаха ни яко комари, аз тук ръцете ми, гърба, краката, всичко ми е нахапано и Мери тук цялата е нахапана. Сега нямам търпение да си взема един леден душ. Да, цялата е нахапана, нищо чудно и аз съм целия нахапан. Ама шанс. Какво такова са? Намери дупето е ухапано, нахапано цялото от комари. Няма да показвам. Прибрахме се живи и здрави. Между другото, няколко думи за островчето.
Доста е безопасно. На няколко места си оставихме колелетата отключени, защото забравихме да си вземем катинар. И нищо не им стана, съвсем нормално си беше, не ни беше страх, че някой ще ни ограби, че ще ни откраде нещата. И като влизаме в морето, също си оставяме нещата, нищо, просто common sense и си караме направо. Хората са любезни, добрички, мисля, че няма нищо страшно. Също така за колелетата отне ни около може би 2 часа да стигнем от единия край до другия край, и това са спирките за снимки, за видеа и така нататък. А връщането ни беше може би... Колко беше, Мери? Към 1 час някъде? И по-малко от 1 час, даже защото просто карахме само направо и в тъмното, въпреки че има лампи навсякъде. И нямахме никакви проблеми да се върнем. И сега ще приключа видеото, защото навсякъде ме сърби, направо едва ми издържам и Мери тя едва издържа, навсякъде се чеша. Влизаме един студен душ и след това може би ще излезем нещо да пием, ще видим как се чувстваме и така. Имахме един много пълноценен ден. Исла Мухерес е страхотно място, горещо препоръчвам. Може би повечко време тук и по-малко време в Канкун, защото тук е много по-местно, много по-традиционно, хората са много готини, почти няма никакви чужденци, ако има са само през деня. Има готини плащчета, готини ресторанчета и като цяло вайба е много готин. И сега казвам чао, защото отивам да се чеша. Довиждане!